Имате ли писмена заповед? Писмена заповед на вас от шеф. Не призовки. Писмена заповед. Писмена заповед питам. Няма да идвам така. Сега ще обадим на 112 да дойда да ви провери дали имате писмена заповед и пълномощ. Това не е заповед. Заповед, не ми се карайте. Искаме да се разбереме законно, нали? Работим по Конституция. Аз съм уведомил прокуратура, полиция и държава, всичките институции, че прекратявам договор с частна корпорация България. Няма да слезнем, ви казвам, да ме заплашвайте. Карате ми се злобно, ми се карате, аз ви говорим по закон. По Конституция. Не се карам, аз също. Ама аз правя видеопротокол. Няма да слизам никъде. Аз водя видеопротокол. За съда, за доказателство. Вие нямате пълномощно, не сте упълномощени, носите някакъв подпис. Аз съм жив човек, Венци. Аз съм изфирмирал. Ето сега се обадим на всекъде да кажем, че ме притеснява полиция. Ето номера е СВ 5547, нелегитимни полицаи без пълномощно ме притесняват и заплашват.